трябва да тичам ли? Хубава работа. Общински служител. На пътя. Виж го. Тича по улиците. Това е толкова нелепо, че и ние сме в добра спортна форма. Не мислите ли? Той бяга още. О, не мога. Махна контейнера заради сватбата на дъщеря си. Интересно. А защо се чува така? Братлето, който обработа клипчетата тук е тежко се осрал. Здравейте. Предполагам, вие сте господин Илиян Иванов. Да, здравейте. Жор Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза вашата съседка Трябва да пусна косакът на това гледа, какво става? Анка Николова, с която от една година водите спора за контейнер за отпадъци. Една Тя година... твърди, че вие използвате служебното си положение в качеството ви на общински служител, злоупотребявате с него и сте въздействали контейнера за отпадъци да бъде преместен на голямо разстояние от нейния имот, където допреди това е бил близо 30 години. Така ли е? 30 годишен контейнер е wild, брат. Да започнем от начало. Да, здравейте. Не съм въздействал на никого нищо. А решенията къде да бъдат сложени контейнери за отпадъци и въобще къде да бъдат изхвърлени отпадъците в дадено населено място се определя от От отдел екология. По принцип се отделя къде е по-близко на всичките улици, брат, на всички къщи. Скоро, нали, кмета и той възлага, нали, дали ще бъде Аз съм далеч от мисълта, че кмета стои в кабинета и знае къде е най-удачно, къде да бъде всеки контейнер тук в град Берковица. Не, по-скоро мисля, че грешите, защото... И наистина, кмета знае всеки казан къде трябва да стои. Евала. Тук има много места, които са проблемни и кмета... Контейнерът колко години е бил пред вашия дом, пред вашия имот? Не мога да кажа колко години. Ще попитам вас, госпожа Николова. Ето я и нашата, която обвинява. Колко години контейнерът е бил... О, хелна! Чист карен се вижда от тук, брат. Пред дома на господин Иванов. Дори те не живееха там в тая къща, в този имот. Приблизително мога да кажа към 20-ти години. Да. И така до миналата година, когато вие сте помолили съседите си да не си изхвърлят известен период от време отпадъците в контейнера, защото предстои сватба на вашата дъщеря и да не мирише на гости. Сори, ама аз щях да се го преместя, ако предстои сватба. Контейнера, пак ви казвам, контейнерите се определят, местата им се определят... Това вече го разбрахме, нали? Молил ли сте вашите съседи да не изхвърлят отпадъци известен период от време? О, братленце Коста! Иначе да, хем по-широк, хем по-висок. А вие нали също ме чувате? Такава молба отправили сте? Защо изведнъж си ядосахте? Имам още неща да ви питам. Стой, бе, стой, ето го контейнера, бе, стой малко. Начало, дали сте сложили камера във вашия имот да следи вашата съседка? Камерата е сложена от община Берковица на стълб. Не, аз говоря за камера във вашия имот. Да почне да върви като някой NPC, виж го. Аз съм си сложил камера, за да не ми влизат кръци в двора. А на къде сочи тази камера? Към улицата. Добре, не смятате ли, че е най-логично, най-правилно и нормално? Ей, жената оставяха, тя с едвам върви, братле. Да спрете и да поговорим. Искате да дойда на работното ви място или? Заповядайте където искате. Кое ви подразни? Защо така станахте с прихъв? Не ми давате думата, ми задавате... Против. Задавам ви глупости. Въпроси, за да може да ме провокирате. Довиждане. Братле, това се нарича интервю, ако случайно не знаеш. Аре малко се обърни и не се подавай. Явно съм успял. Да, явно. След като така побесняхте. Добре, трябва да тичам ли? Хубава работа. Общински служител. На пътя. Виж го. Тича по улиците. Това е толкова нелепо. Не, моля ви се. О, то се обърна да посяга. Успокойте се. Защо? Ама той като те писи, брат. В GTA 5 като почваш да ги гониш малко, и те почват да бягат. Защо така се държите агресивно? Господин... Къде влиза, бе? Той неговата къща ли? Вин Иванов. Виж го, бе! Има ли причина да бягате? пенсионера. Вярно, че сте каратист, но сега тук няма да демонстрираме спортни способности. И почвам да бягам, бате. Гледай го, е! Камера е истински обаче. Гледай Коста. Тежко буржуй, няма братче на профърчи. Но трябва да признаете, че и ние сме в добра спортна форма. Не мислите ли? Той бяга още.
О, не мога. Ще се Какво надбягваме се случва? сега. А той прави цяло градско, брат. Господин Иванов, започнахте Ой, толкова... той още бяга. Братлето му дойде функцията да дойде да си прави тренировката или ко? Смирено интервюто, а с крос. Но знаете ли, що ми е толкова смешно? Остави бягането, брат. Жената остана отзад, брат. Знаеш кога ще ги намери пак? Продължихте. Обаче сега аз от тук ви преследвам. Господин Иванов, предайте се. Паркурист? Предайте се, моля ви. Мислих, че ще скочи сега като някакъв паркурист, братлето. Братлето не е добре с главата. И да спрете и да поговорим. Нагло. А вие се държите безобразно. Да не пострадате, моля ви. Той продължава. Братле, спри! What the Вашата fuck? съседка, госпожа Николова, също така каза, че са изхвърляли киселото си зеле до контейнера за отпадъци. Вярно ли? Брото му върна в прилични настройки. Поуспокоихте ли се вече? Поуспокоихте ли се вече? Айде вътре! Дръж вратата! Улицата дойдохте. Скри са. NPC-то са преврат. Така, районно. Излез, брат. Излез да видим кой ще стане. Господин Иванов, това ли е лицето на общинския служител? Ако почне пак да бяга, не мога. Но може да се явите на Олимпиада. Наистина. Да. Няма ли да коментирате? Наистина. Леле Боже. Положението е плашещо. Той просто фана пътя. Бати лудя. Госпожо Николова, Тя чак след половин час. гонитбата ми с вашия съсед малко ми заприлича на Том и Джери. Да, така си беше. Посмяхме се. Бак ти лудя. Да му ориентирате кой къде живее. Така. Това е моя имот. Градина, която през лятото гледам. И си почивам. Това е имота на въпросния Господин Иванов, господин. Добре. общински служител. Общински служител, не знам. Къде е въпросната камера? Я да видим камерката. И жена му е тук вече. Виждам колата му е тук. Таман да говорим с жената. Това е камерата денонощно. Да, виждам Няма я. какво да охранява. Ето, виждате мрежата. Ето, насочена директно. Направо създаден за баскетбол. И ме слушат денонощно. Това Смятате, че камерата записва и звук, не само образ. Да. Разбира се. Ма чакай малко, брат. Виж къде е камерата, виж къде е къщата от другата страна и да не говорим стените. Ти и на улицата да се едва ще чуи. Тази камера има колкото звук, брат, за колко 5 метра. Да. Обяснението, което Тичешком даде общинския служител Иванов, е, че охранява имота си. Това можеше да се случи, ако камерата беше насочена към имота, а не към улицата, която е общинска и тук Да, то е малко странно, да. граждани. Какво охранява? Плевели. Какво охранява? Айде, едно нещо скъпо ми кажете. Нещо, което да се е случило. Че аз нямаш да искам да влизам в някой в къщата ми. Той си я държи там в бункера. Бункера? Ето ги двете коли, които ги не мърдат, за да пречат. Ето, съседите пък си държат там колите. Дали може да минете по този път? Брат, ето е някакво забутано село. Какво няма къде да спреш? Или къде да не можеш да спреш? По-важно е къде е спорния контейнер. Елата, сега ще ви покажа. Сега вече е тук. Сега вече са тук двата контейнера. Гледайте сега какво става. Тук е моята врата. Гледай колко мизерно. Половината път взема. Няма, той не е бутнат на там, той направо тук отпред дошъл. Доколко наистина е мястото на контейнера тук, точно на завоя? Значи това трябва и Кат да го каже. Също, защото аз съм била некомпетентна. Те дойдоха и съчиниха, защото старото место беше тук и нямаше за тия години никакво ПТП. Но това го измислиха само за да си угаждат един на друг. Другото, което вижте каналите. Контейнера, вижте какво има отстрани. Като се напълни с мърсотия или като вали дъжд, се оттичаше в канала. Сега е смрад. Така, вижте, за да не му угодат. Аз и друго виждам. Да. Тук има табели в неговото дворно място, на които с червен спрей е замаскиран текст, но въпреки това аз ще Строго забранено изхвърлянето на отпадъци. го прочита. Строго забранено изхвърлянето на битови и дуги
Буквата Р е изпусната. Грамотен много. И други видове отпадъци. 300 лева. О, чакай бе, само за неговата ли къща? Той нещо много се е помислил този брат като бачка в общината. Налага тези глоби в частен имот. Той, значи, те казват, че са идвали и са слагали със същия текст табели и някой ги махал, за което обвиняват мен. Ето ти още една клевета. Така. А тези табели къде са били разположени? Ами аз не знам, казват, че тук са ги слагали. Някъде Бах ти не знам. лудя. Табелите ги няма. И след като са изчезнали табелите, нашия решава, ето, да си ксерокопира и да си ги сложи вътре. И аз му казвам, чакай, аз не си свърнем буклука в двора ти, макар че като гледам, то си е сметище, не е нещо друго. Аз ги Тежко. свърлям отвънка, защото тук си беше точката 20 години, всеки може да го потвърди. Значи тази жена, Коша е бил от тая страна вместо от другата страна. И искаш да ми кажеш, че тая продължава да се хвърля буклуците на мястото, където е бил Коша преди, вместо да направи 5-6 крачки да го изхвърли тук. То така ли да го разбирам? Твърди от махалата. Така. И друг да обърна внимание. Дойдоха с багери, за да му угодат. Вижте какво са изровили. Това место. Той съсед искаше да си го купи и е вложил пари. Погледнете какво се случва с новия тротуар. Ма какъв този тротуар, бе, брат? Чупените плочки. Ето бордюра. Кой ги щупи? Общинските служители. Еми да, за да настанат контейнера. The Така. fuck? И аз Никакъв смисъл не прави той. като дойда тук и се почна на изхвърляне на буклуци и почва да ми прибутват контейнера до вратата, да не мога да си слеза от колата. Здравейте! Вие живеете точно срещу къщата на общинския Преберете омака, бе. служител Илиян Иванов. Аз се обезпокоих за неговото психично здраве. Какви са вашите впечатления? Ами човека, без нищо съм му казал, идва дай да почваме да се биеме, вика. Пенсионерска му работа. Без нищо. Така ви предложи в прав текст. Той вика, Ела аз са да бием. кой сложи тези контейнери. Тук той направо идва и вика, дай да почваме да се биеме, вика. Право в поинта. Без нищо съм му казал. Как отговорихте на неговото предложение? Каза му, че има съвет, има община, те ще кажат къде трябва да стои контейнера. Ако пак така сте бил без горна дреха, да не ви е приел за сумист или не? Не. Аз не бях идвал 2 седмици, идвам тук и прикавам с комшията, кой е сложил този контейнер тук. Той скача срещу мен и вика, дай почваме да се биеме, вика. Вие въвлечени сте в Бах ти. този конфликт с Единия бяга, другия сумо играе. контейнерите за отпадъци. Тези контейнери стояха там, нъгъла стояха. 20 години стояха там, но той изведнъж реши, че няма да са там, ще са тук пред мене. И ще всички цялия квартал да върнат тук буклука пред мене. Смятате ли, че злоупотребява със служебното си положение? Ами с тия табели и заплахи на глоби, май има нещо такова, а? Той като работи в общината и по някакъв начин ми влияе на там, които ръководят тази дейност. Има връзки. Аз му казах, отивай да търсиш връзки в общината. Той каза някакво име там, аз ще отида при него, вика, и ходи при него там. И след доста време решиха, че тук трябва да ги бутнат. Опитва ли се Илиян Иванов по някакъв начин да демонстрира факта, че работи в община тук пред съседите? Да ви сплашва? Не. Просто е конфликт на личност. Всичките знаят, че е конфликт на личност и с него никой не може да говори, с никой Селските драми, брат, махалата, тъй. няма никакъв контакт с съседи. Още една съседка се присъединява. Здравейте! Я да чуем другите клюки. Какво може да ни кажете по сагата с общинския служител Илиян Иванов? Ами, какво да ви кажа? Не знам какво точно да ви кажа, но Какво правиш тук тогава? мисля, че не трябваше това да става, което се правеше, защото моя съпруг е на 83 години. Няколко пъти се опита да я занесе под луците долу и на горната част, обаче се получиха ситуации, при които му направиха забележка, защо разнася там, когато тук няма никой. На всичкото отгоре тази кофа смятам, че създава предпоставки за пътно-транспортни. Ама да, бе, виж къде е. В смисъл, аз ако идвам да завия от тук и да е вечер, аз тази кофа ще я взема с мене. В смисъл, цак един завой тук или ари най-малкото огледалцето. Бам, тук, аз не го виждам това. Аз не го виждам.
происшествия. Движейки се отгоре автомобилите, който направи десен завой, тя е непосредствено Да, бам! И особено ако е вечер, няма брат, никакъв шанс да го видиш. на улицата. Директно може да се спре в кофата. Но може да се забие, точно така е. Така е. И може би трябва да се направи така, че да бъде направено както трябва. Виждали ли сте Илян Иванов да изхвърля отпадъци на нерегламентирано място? Да, виждала съм. Кашони, буклуци, миналата година съм го виждала как изхвърля. И то много. Какво друго? Те не знам как го пият това безалкохолно, обаче имат на връзка по Безалкохолно. 20-30 бутилки. Той ще каже. Контейнера по 50-60 бутилки имаше и А, хората той е сложил бузата. пита какви са тия, има там контейнер за пластмаса. Кой ги хвърля толкова навързани бутилки, по 10 литра бутилки пластмасови? И тя жена му реклами, ние много пиеме, вика, безалкохолно, вика, и тук по една камара пластмасови, изведнъж Скъпа работа от общината, а? товара тук, отвън. А извън контейнера изхвърлял ли е нещо? Зеле и бутилки без... това всичко, дето го казваме, е извън контейнера го е изхвърлял. Ма той ако изхвърли, ще ги напълни. Контейнер долу за пластмаса, където е отделен. Не, тук надолу по улица има. Разделно събиране на отпадъци. Мързел е, мързел. За пластмасови Нище. бутилки, за такива пласт. Но покрай контейнера е така, голяма камара от 10 литрови бутилки. Аз се очудвам, викам, това пак толкова вино ли някой е пил толкова много или пак нещо. Тя жена му казва, ние пием много безалкохолно, вика, и тук си извърнеме буклука, вика се. Ама то е нещо страшно, вие не може да си представите такова количество просто. Даже в магазин сигурно няма толкова бутилки. Те ги събирате там в бункера отзад. Трупат буклуците и после изведнъж изкарат и нам... Люс! Да, точно така. Точно така. Не знам дали ще махне контейнера от там, обаче този пич, общината не знам ще как го държат още. Мамка му джити, аз с Жоро Игнатов. Това ми беше първата мисъл, братле. Той бягаше като чисто NPC.